Имало едно време в един голям лес заек, който бил много бърз и всички животни го познавали. Заекът бил известен със своята скорост и непрекъснато се хвалял пред другите животни в гората. Толкова много се гордеел със своята бързина, че започнал да досажда на своите съседи. Един ден, докато вървял през гората, заекът срещнал костенурка, която бавно вървяла по пътеката. Заекът, развеселен от бавността на костенурката, и казал със смях: „С твоята бавност бих могъл да те победя в състезание за миг." Костенурката, без да се притеснява, спокойно му отговорила: „Да си бърз е хубаво, но това не винаги е достатъчно, за да спечелиш." Заекът, смеейки се с глас, предложил предизвикателство на костенурката: „Щом си толкова сигурна в себе си, какво ще кажеш да се състезаваме? Ако ме победиш, ще кажа на всички в гората колко си бърза." Костенурката спокойно приела предизвикателството и състезанието било насрочено за следващата сутрин. На следващата сутрин всички животни в гората се събрали, за да наблюдават състезанието. В момента, в който състезанието започнало, заекът хукнал с всички сили, оставяйки костенурката далеч зад себе си. Костенурката продължила да върви бавно, но уверено, запазвайки спокойствие. Виждайки, че е много напред, заекът решил да спре за малко и да играе в цветната поляна край пътеката. Бил сигурен, че костенурката никога няма да го настигне. След като се забавлявал известно време, заекът легнал под сянката на едно дърво и заспал, убеден в своята победа. Междувременно костенурката продължавала да се движи, без да спира. Нейната стъпка била бавна, но постоянна. Когато минала покрай спящия заек, тя продължила пътя си безшумно, решена да достигне финала. Изведнъж заекът се събудил и с ужас осъзнал, че костенурката е на път да спечели. Хукнал с всички сили, но вече било твърде късно. Костенурката прекусила финалната линия и спечелила състезанието. Животните в гората аплодирали костенурката за нейната победа, докато заекът, засрамен, навел глава. Разбрал, че скоростта не винаги е достатъчна и че постоянството и търпението са много по-важни качества. От този ден нататък заекът спрял да се хвали и станал поскромен. Що се отнася до костенурката, тя продължила да бъде пример за мъдрост и решителност за всички животни в гората.